Майка ми ме родила и ми е пожелала дали години да живеем, столетни да стана. Спомням се с детството, като деца, че играхме много в селото, имаше много деца и всичкото беше весело, живота ми беше много весело. А кое бе е родното място? Моля? Кое бе е родното място? Родното място ми е село Кастила, община Радомир. След като завърших от 7-ми клас, трябва да помисля нещо да уча в живота да мога да живея. В Радомир имаше един електротехник, който беше единствени от цяла България. Всички кандидати там кандидатства, който приемаше само 80 човека. Аз кандидатствах и ме приеха. По лехайство на баща ми не ми осигури квартира в града в Радомир. Настани ме на квартира в село Върба, което е на 2 км от града. При сестра на майка ми, която има 2 стаи и 5 деца. Докато моите приятели, бащите им взеха мечки и ги настаниха в квартира, аз останах в Радомир, в Върба. И първия ден, когато трябваше да отида на училище, времето беше силно дъждовито, с проливен дъжд. Аз отидох до училището и когато отидох, дрехи всички се беха натиснати с вода. Много ми стана студено, просто треперех, чаках само да свърша часовете и да си тръгна. И моментално взех решение, че при тия условия ще дойде зима, ще дойде снег, ще дойде лед, не мога да уча. И станах и веднага си заминах за село. Баща ми след като ме видя, че съм си дошъл, вика много добре, сега ще ти събера едно стадо от 300 овци, тази година ще пасеш овци. Разбира се, ще ги паса, той ми е баща, каквото ми нареди, това ще изпълнява. Пасох едната година овци, чаках с нетърпение да мине годината да се освобода от тях. Свърши този период, баща ми реши да ме доведе в София, да ме даде да учим за нея дърводелец. Мебелист, не е бела до грома, маси, мобилирани гардероби. При един мой братовчет, който е по-голем от мен, е на Вуйчо Мисин, работи в частна фирма в София, ще ти кажа, на площад Македония, улица 20 април, номер 20, частна работилница братя Симови. Там имаше трима майстори и аз отидох и спех да уча за нея чирак. Тогава, по това време, в България беше купонна система. Хлеба се даваше с купони и всичко друго, всички хранителни стоки се даваха с купони. Коя година е това? 48. И хлеба с купони, картофите с купони, риза с купони, захарта с купони, рибата с купони и месото, всичко беше купонна система. И сега какво става? Сутрин отидам, запалим печката, пометем, почистим, това беше работа на чирака. След това почва да ми дават работа. Единия се обади от майсторите, ето ти купона, ой ми вземи рибата. Отивам. Върна се, след малко другия се обажда, ой ми вземи фасула. И аз през целия ден съм по опашните с реда доставчик на храна на майсторите. А между другото съм обул необувки, не гумени търури, с от свинята ние им казваме опънци от свинска кожа. До 16 години аз не съм носил обувка. И за куриоз, когато първата обувка ми я дадоха по наряд, отпускат се, тогава беше така. Селото е 100 къщи, ще дадат 100 на 10 предмета на селото. На 10 къщи един предмет. Може би един панталон, за жените да кажем една пола, но 10 бройки. 10 къщи се събира да видят на кого да дадат този панталон или тази пола. И аз пък любописвам да видим, а ние 10 човека бехме сел от една фамилия почти, мъжете. Около тях се върта да видим как ще го разделя този панталон. Един се обажда и ка, дай да го даде на това момче. Той е ген да го облече на него. И ми дадоха бележката панталон, аз ги взех. Следващия път обувки имаше, пак ми ги дадох. Но трябваше да отида в трето село, некъде, където
са доставени оттам да ги получа. Отидох, този, който ги раздава, казва, кой на умър носиш? Аз съм 16 години. Обувки не съм обувал, не имам понятие от номер. И измислих един фиктивен номер, 44, помня. Той вика, няма ли аз са ти големи, бе, момченце? А, и да са големи, аз ще обува вълнени чорапи носах е това, ще го подпомним. Добре, отидох си вкъщи, е толкова беше назад е обувката. Ами как се ги връщам, не ме е срам, как да отида? Срамувам се, отидох. И той казва, аз седми сега на стола, седам аз, принесе един тиф, обува, донесе втория, той отиде добър, айде отидеш. 16-та година съм обул обувка. И когато постъпих в София, като работя с... от понеделник до сутра, те се скъсат, защото паветата ги изяждат, на село земята не ги яде. Изяда кожата. Отида си в събота дома, ода си всека неделя. Ето бабата, тя ми правеше всека неделя, понеделник идвам с нови опънци. Събота пак си отида. И видях, че и тук не може да се живее. 3 месеца издържах. Едва ги издържах и пак си отидох. И като си отидох, понеже баща ми е майстор шивач, мъжки шивач. И работи, но той не каза, дай да те уча при мен за наяд, да не ходиш никъде, да си вкъщи, водиме там, водиме на друго место. И си отидох и му казах, нема никъде да откивам повече. Седам при тебе, ти ще ме учиш на занаят. Аз го казвам. Щом като ти казва искаш, аз ще те науча. И останах вече при него да уча занаят. Хубаво. Почна да се уча, той имаше интерес да ме научи по-бързо, за да върша повече работа. И некъде около 3 години изкарах, станах вече това, което това го работи, аз го работя. Но се получи друго, аз вече напреднах годините, излизам с младежи, с момиче, с момчета, но съм гол и воз, пари нямам. Парите, които ги взима, той си ги разпорежда. И решавам да търся вече работа на рънка, за да вземам пари да се обличам. Имаше двама от селото възрастни мъже, работеха в Перник, в жепето, поддържането по линията, нареждат траверти, камъни, подвива се стирки и ме заведоха при тях, приемаха ме. Обаче работа беше много тежка. Един траверец е 80 кила, двама души го носиме, месиме, гласиме и вече ми дотега. 3-4 месеца работих там. Оплакал се дома, че ми сиди. И баща ми каза така, на къде ти очи видат, дома не се връща. И за мой късмет, едно момченце по-младо от мене, което работи в София, братовчет не е, ама ми е приятел. Така разбра и той, че там ми тежи работата и казва, дай да те заведа в София в един ресторант. Вуйчо ми е келнер там. Ще те вземат веднага още как те заведа, за да се избавиш от тази тежка работа. Аз му се доведих, доведе ме, но трябваше да мина, имам леля на баща ми и сестра в квартал Вазов, да си осигуря квартирата, защото няма квартира, къде да отидам. Минах през тях, тя ми каза, Стояне, децата са ти, ти си при моите деца, кухничката има легло, е такова миндерте, ти си спиш, а ние предено да си ползваме кухнята. Търси си работа. Аз ми казах, че някой ме води готова работа. И излезох там 3 часа, намерих по това приятел. Отидохме в ресторанта, почукахме, показа един човек отвътре, отвори и той му казва, вода ти работник. Отваря вратата, влизате, заповедете и ме пита, обедвал ли си? Викам, обедвал си. Пленя ми обедвах. Не, тук е ресторант, ще ти сложа да обедваш, аз съм те назначил вече. И почваш веднага работа, връщане нема. Влезе в кухнята, напълни една купа, помня го, ювет, дерзават, овчо месо. Сложи на масата, налея ми една чаша с сладко вино. Хлеба беше купон, аз немах купон, но той ми намери и хлеб. Но обедвах се втори път, аз сега казва да ти дам да видиш какво ще работим. То беше е такава една масичка,
с една мивка, една техничка отгоре, нищо повече. Тук ще стоиш, ще си миеш чашите и ще го потисна сутрин. Това е твоята работа и като пората келдера дави на ракия, една мерка на вина на 100 грамка, мериш, сипаш от чашата и даваш. Пиенята беха само две. Вино и ракия. Други напитки нямаше никакви. Дойде вечерта шефа на ресторанта, управител, той ви македонец, оказа се много добър човек. И той му каза, шефа, аз назначих човек, той ме попита. Откъде си? Казвам, от Касилак. А уичото на момчето е там келнер и той от Касилак. Пък и той се казва Стоян. Как се казва Стоян Стоян? А! Големия Касилак и малкия Касилак. Другия Стоян, големия Касилак, аз съм малкия Касилак. Дай една молба да те назнача. Трудова книжка имаш ли? Аз го излъгах, защото трудната книжка перник не я търсих. Викам, нема, добре, ще ти направя ново. Направи ми, узакони всичко и така работих дълго време. А къде си намираш този ресторант и как се казваш? Хоремак се казваш, друга фирма нямаш. Това беше Искър и Раковска, пожарната къде. Сега не знам, може да го има, може да го няма, ама те ги ликвидираха тях. И след известно време брат ми дойде. 24-та година е по-голем от мене. Търсил некъде работа, какво, що никъде не намерил. А между другото аз бех на смени там. До обед съм в ресторанта, след обед съм свободен. Или пък другата седмица обратно. Аз си намерих майстори частни шивачи и почна в свободното време втора смена при майстора. Това го правих на двете смени. Дойде брат ми, вика, търсих работа, не можех да намеря. Ще си отивам. Аз му казах, не си отиве, ще питам управителя, ако е съгласен, мен да ме уволни, теб да те назначи. Аз работя и на друго место. Дойде управителя, казах му, той казва, щом ти си съгласен, дайте молби. Той дава молба, аз давам. Той остава, аз ще отивам. Работих известно време при майстора, обаче огладнех. В ресторанта има ядене. При майстора отивам, парите са ми по-малко, не мога така да се храня. И тогава, ако се върнах обратно, защото фирмата е голема, има ресторант и много хора мак. Те ще ме вземат, аз съм бил чекан работник, но мен е неудобно, срамувам се. Отидох в друга фирма, която се казва Наркоп, хранително. Там е вече ставаш член на кооперацията, ако те вземат. Попитах, имате ли работа, какво си работи, реди, какво си, дай една молба, веднага те назначаваме. Дадох една молба, назначиха ме и каза, заминаваш квартал Вазов, кино Петър Берон, ресторант Градина. Даваш бележката там и оставаш там. И отидох, там почнах втора работа, втори ресторант, втора фирма, не Хоремак, а Наркоп. И там отидох, намерих в квартала Вазов друг човек, пак си върш, и там пак си почнах, пак на две смени. И така изкарах до казармата. А квартирата пък брат ми намерил една барака в Лозенец, една бабичка, какво представлява квартирата. Една барака, която е, това е една стена голема земна маса с стената на бараката, а нагоре е висок бейс. Оттам каквото стича водата, минава през бараката на средата, тя е отгоре покрита с керемиди, без дъски, само на летници, така на разстояние, керемидите. И така сме карали две години в тази барака и зиме и лет. Вечер като легнеме, сега като станеме, черните са целите бели отгоре. Защото ти си топъл, отгоре е хладно и става кристал. Но издържаваме, не се разболеме. И това благодарение, аз си бех завел такава практика. Вече до време, като си тръгвам, слизам у мазето да проверим бътвите, ушен да проверим бътвите, да не тече никога. Аз точа една половинка вино от бътвата, един път я изпивам като вода и си тръгвам и нощта не усещам нищо. И така изкарах до казармата. Жената ме обичаше много и аз я обичах много. Заради това се ожених, преди да отида войник, три години служих и тя ме чакаше верно и преверно.
След казармата, като си юдох, намерих, веднага ме взех, 3 дни се взех след казармата и веднага ме взех, защото там ми се пазеше местото, беше закона такъв. Когато тръгнеш да откриваш войник, 3 дни преди да влезеш до казармата, ако спазиш това правило, когато идваш, веднага те вземат. Аз съм го спазил и на отиване и на връщане. 3 дни се седех вкъщи, като дойдох от казармата и веднага отидох да почна работа. И тогава намерих една квартира в Надежда, а ме дадоха на работа на централна гара, ресторант Освобождение под киното. Киното отгоре, в мазето е ресторанта. Там ме пратиха. А там имаше чистачка, която имала мазе с 2 стаи, тя ми даде квартира мазе. С плоча и нищо повече. За нова година мазето се напълни вода, е така толкова, и квартирата свърши. Обаче баща й на Костен Брод е работил некога заводи Чилов. Си наприла една къщичка с 2 стаи, а те са си в село. И пуснал квартиранти без пари да пазят къщата. Те ползваха едната, която беше добре опакована, втората къща мазана, прозорци, догрома, обаче врата не имаше, втората стая. И тогава аз се пренесох на женина къща, на квартира в Костен Брод на гарата. И като отидоме първата вечер, няма на какво да легнем, защото аз имах едно легло и една печка бех вземал някаква отоплителна. И какво да направим? Имаше местото, бех садил царевица, това стъблата, където беха суши. Наредихме стъблата така отдолу, една черга и легнахме върху тях и така спаме. Па на следващия ден съседите там, всичките ме познаваха, разбрали, че няма на какво да спиме. Донесоха кревати, донесоха на детето нещо там. И там живеяхме после и жената, и децата, всичко бехме там 8 години. През тези 8 години ние успяхме да си събереме пари, купихме си местото тук и си направихме къща. Бех на 33 години, когато направих къща. Направиха благодарение на това, че в казармата станах шофьор, изкарах книжка за шофьор първа категория. В ДАПа при гробищата беше ДАП-2, ми дадоха кола с ремърке, зачислиха ме в Тон Иваново за завода и возех хладилници, камери големи, 3 на колата, 3 на ремъркето. Правих по 2 курса за Варна, за параход направо. И оттам ми давах обратен товар, имаше автолиния, без товар не те пуска. И получавах заплата от тук, но там получавах и оттам, но тогава вече имах пари, прих къща. И като си наприх къщата, през април да почнах, септември влезваме да живеем. Докарах от реката с камион, с бригада земя. За едно лето направихме 15 000 тухлия, си двамата само. Изпекохме ги, след това си ги докарахме тук и си прих къщата. Тухлите сме си ги прили на ръка двамата. Живота ни е бил в работа, много работа. Обаче после, като дойдохме тук, вече се поустроихме. Аз напуснах ДАПа, защото беше много тежка работата. Бех денонощно на път. На всички се стъмва, отива да спът, аз палим фарове и тръгам за Варна. Пак след това си найдох работа, много хубава, към БДЖ-то, дето са автогарата сега, митницата. С една кола, двама шофьора на смени. Един от понеделник се качва, до петък вечер се прибира командировка из цяла България. Обслужвахме линията, мостове и тунели по цялото БДЖ из България. Останалото време си бех свободен. Тук си хиех частно, приемах поръчки, клиенти имах много и парите ми беха много добри. Тогава имах си пари достатъчно. И така си изкарах 15 години в тази служба. След тия 15 години службата решиха да изместят на гара Илинци. Имахме дворно место там. Обаче на мен не ми се отиваше, аз пътувам от Обеля до София влак, да взимам трамвай. Реших да се прехвърля, друга служба имаше в същия двор, да се прехвърля в ТЕК.
И там изкарах още 15-та година и дойде време за пенсия. Пенсионирах и приключи всичко. Ето така. Ето е моето житие и битие. Мизерия, труд и съм сигнал от тук, както ме виждате.